Господине Чучук, премиерот Јанша на Словенија и господјата Ален, која е председателка на Европската комисија, се обратија пред европарламентарците и двајцата со надеж дека ќе дојде до започнување на преговори меѓу Комисијата и Македонија и Албанија. Зошто тие се надеваат? Што е сега поинаку од предходно? Од предходното председателство, всушност, на Португалија. Всички председателства направиха необходимото. Аз бих казал, че Германия и Португалия бяха много активни. За краткото време, с което разполагах, от 6 месеца направиха няколко опита за това да започнат преговорите и да има първа междуправителствена конференция. За съжаление, опитите бяха неуспешни. И в този смисъл, като продължение на двете председателства, Словения трябва да направи също много големи усилия за отблокиране на процеса. Това е в интерес на Европейския съюз, както многократно сме казвали, в интерес и на Република Северна Македония, на Република България. Има възможност и тя трябва да бъде използвана до краен предел. Бугарија е пред избори. Значи ли тоа дека всушност надежта се потпира на новите избори на новата влада на Бугарија? Едно правителство, което не е служебно, не е техническо, а е редовно, винаги има по-голям мандат, особено в началото. То е много по-силно подкрепено от обществото. И в този смисъл има логика да има по-големи очаквания към... Но както винаги сме казвали в разговорите, двустранните въпроси трябва да търсят развръзка в двустранните формати, а не да се разчита само едно правителство, независимо от коя страна е, да се тръгне и друго да се дойде, а да се поставят въпросите на принципна основа, заедно с плана за действие от тук нататък, какво следва. Противното няма да доведе до устойчиви резултати. Дори и веднъж процесът да бъде отблокиран, винаги рискуваме да влезем пак в същата задънена улица. Ако няма устойчивост, ако няма акшн план за действие, който да знае на къде наводи, винаги ще има политически разговор по темата. А когато има принципен въпрос, поставен на база акшн план, много по-предвидимо и независимо кой ще бъде на власт в Скопие и кой ще бъде на власт в София, работата, съвместната работа между двете държави ще продължи. Добро, но зошто новата влада би ги сменила политиките до сегашни на Бугарија? Не казвам, че би могла да ги смени. Не казвам, че би могла да ги смени. Казвам, че едно правителство, което е ново и то е избрано с широка подкрепа, заедно с това има и по-голям времеви хоризонт, защото техническата влада има определен хоризонт в България, както всяка една техническа влада. А тук, ако има един времеви хоризонт от 4 години, поне по дефиниция, по конституция е така, ще има възможност да разположи въпроса в малко по-голяма дълбочина, отколкото техническата влада. Добре, аз ви благодарам, господин Чучук. Благодаря ми аз.